Марио Скуркински е роден на 15 октомври 1969 година в град Нови Пазар. Рожденото му име е Ивайло Стоянов. Приема артистичния си псевдоним в деня на първата си премиера като актьор. Завършва актьорско майсторство за драматичен театър в класа на професор Крико Разарян и Тодор Колев в Натвис. Пак там учи кинорежисура при професор Георги Диогеров. Носител е на множество награди за актьорското си и постановъчно майсторство. Автор е на игралните филми «Дневникът на един луд» по едноименната повест на Николай Гогол и на «Засукан свят» по разказа на Николай Хайтов. Кога се събуждам, пак търся същото. Ей, върти се, засукан свят. Много ми е приятно да ви представя Марио Скуркински, човек, когато дълбоко уважавам. Не сме се виждали от 4 години в това студио. Здравей, Светлио. Христос възкресе. Поздрава за голяма част от твоите зрители. Надявам се до Спасов ден и по-нататък. Защото е така. Воистина. Добре дошъл. Как си? Ами, слава Богу, добре. Аз си мислех, че ще бъда малко по-така дистанциран и по-спокоен, когато изкарвам така мой нов проект. Всъщност така това вълнение продължава, защото в момента, нали, тече филма ми и изцяло съм отдаден на това какво се случва с него, как той комуникира с публиката. Аз за себе си знам какво е този филм. Имам моята самооценка. Радостен съм от това, че той се случи. Благодарен съм. Но сега остава срещата с публиката. Тя за мен е така всъщност по-важното. По-важното. Да. Наистина много засукан стана света. Много да, засукан. Засукан стана. Аз мисля, че все пак отдавна го е казал Хайтов това като предупреждение. Той го е казал с грижа за нас, да внимаваме. Внимавайте, наистина, много е засукан, но напоследък като че ли все повече се засуква и се затяга около гърлото тази примка. Това засукване става опасно, но има, казвам пак, това е външния свят, това е земния свят, това е земното царство. Аз си мислех, а не, не другото, не вътрешния свят на човека. Твой герой преминава през, нали, получава, случват му се неща, които той мисли за лоши. Да. Но в крайна сметка те се оказват добри. Така. Така ли е в живота? Всеки ли трябва да преминава непрекъснато през трудности, за да осъзнава какво е доброто и какво е добро за него? Аз съм убеден, че е така и че изпитанията са за това. Ние не сме тук, за да бъдем, за да сме, как да кажа, в едно безгрижие и в една непрекъсната радост. Именно злото в нас, което влиза и връхлита душите ни, то най-лесно влиза в безгрижна душа. А пък и в безгрижно съществуване. И в такъв начин на живот. А ние сме издигнали това безгрижие в култ и се стремим към него. То не трябва да е така. Безгрижие и да не ни е скучно. Нали? Точно. Вечният стремеж, да не ни е скучно. Така безгрижието и потреблението, така бих добавил. Ние доста напреднахме в тези така бесове, мога да ги нарека, и няма как да не се случва това, което се случва с нас. Кой е бесът на днешния ден, който не ни прави по-добри хора? То няма бяс, който да прави човек. Който не е изпитание, да те питам. Най-големия е гордостта и егоизма, защото гордостта, да го нарека, според мен. И така и са ме учили, защото дори да постигнеш нещо добро и да направиш нещо добро, веднага идва той и казва, че ти си направил нещо добро и ти си отново в грях. А ти как се пазиш от това? Как се научи през годините? Защото ти си човек, който обира много овации. Привлича много положителна енергия с всичко, което прави. И когато дойде гордостта ти, как и казваш не, спри на прага. Аз не мога да кажа, че успявам много в това. Боря се за това. Опитвам се да имам подобрение в тази посока, в лична.
душевна и към отношение с ближните. Ами как? С молитва трябва. Няма друг начин. Извинявам се, че така говоря. Може, не искам да се превъзнасям, да ме прости Господ, но само това помага. И казваш, Богородице, призови ме, когато бъдат пленени мислите ми. Господи Исусе Христе, помилуй ме грешния, и бесовете се страхуват. Като казваш това, един цитат от твоя герой във филма. Не може то тъй, приискало му се на някого да мре, пък трябвало да се измине, вяра да се трупа, да. Живот да се изживее. Точно така. Да. Вяра да се трупа обаче. Да, това е, мисля, че това е важно послание. Тази линия е така привнесена от мен и от сценариста на филма Емил Бонев и със сценариста и продуцент на филма Иван Тонев, за осъзнаването на вярата и приемането на вярата на героя. Макар че по Хайтов тя е заложена, защото той, пак казваме, загрижен за оптимизма на нашия народ. Знаеки той на какво е подложен, Хайтов много се грижи за това българина да не губи надежда в спасението си, но това изисква много труд от него. А как идва спасението? Само да те питам, българина да не губи надежда в спасението си, обаче пък има и го има този вечен въпрос, който мен лично много ме дразни. Не знам за теб. Абе, кога ще се оправиме, кой ще ни оправи? То малко звучи това, кой ще ни оправи, много двояко. Да, да не говорим за това, нали, двояко звучението е доста цинично. То е ясно кой ще ни оправи. Ние ли? Не, ще ни оправи само Бог. Но разбира се, ако ние вярваме и не го оставяме. Пак казвам, съжалявам за това. Пак някой ще каже, ти ли се намери да говориш за това? Така ми идва в момента и след всичко, което изгледах, докато бях отстрани. Така ми идва за това да говоря, че натам е спасението. И то е в личен план, то е в близките, в изучаване на Божиите заповеди, закони, спазването доколко е възможно. И знаете, аз много се притеснявах. Даже до там сме стигнали, че аз си мислех, че ако говоря за това, вече ставаш, може би, смешен и скучен. Ние сами, като че ли се лишаваме от възможността на помислите си за най-високите територии, най-високите пространства, и те ни звучат едва ли не като, нали, иронични, което е много опасна посока. Тоест, че не е модерно да говорим, да, за повечните теми, точно, вяра, любов. Да, то не може да бъде и модерно. То е задължително. Тази дума не може да бъде модерно съотнесена към това. В момента, знаеш ли, сигурен съм, че усещаш, колко много хора те гледат и колко много хора намират себе си в твоите думи и те разбират. Аз съм убеден. Надявам се да е така, защото аз съм ги виждал, тези много хора в България. България не е само тези проблеми с това, че някой трябва да ни нахока и да ни каже, че ние да се оправим къщичката. България е много други, много достойни хора. Така че те няма защо да търпят в момента критика по своята репутация. Как изглежда твоята България? Моята България много дълго време беше един театрален декор, към който аз се стремях. Но сега вече изглежда по друг начин. Тя е близките ми, най-вече също така и публиката, която дойде при мене след голямо мое усилие, нали, да стана артист и да й предложа много представления и сега и филм. Това е също и моята България. Хората, които идват при мен да ме гледат. Отдавна не съм чувал думата отечество. Тя много ми липсва и това е като че ли моята България.
и родина. Сега да. Се сещам. Точно така, също и тази дума. А да те попитам нещо друго. Много внимателно те слушам. Ти на какъв етап се намираш в твоя живот? На изпитателен етап се намирам. Нали, аз имах скоро 50-годишен така юбилей, да го нарека, и заради това направих и представление, което продължава да се играе и ще се играе. И радвам се, че то се играе, когато върви и филма едновременно и хората могат да ме гледат едновременно и на сцена, и на голям екран. И това им препоръчвам. А етапа продължава да бъде изпитателен, защото така човек, когато навлезе в... Православната църква по друг начин, той осъзнава колко е изостанал, колко е грешен и колко неща трябва да свърши, колко трябва да напредне. Чувствам се, пак казвам, на изпитание, но без губене на надежда. Като пак казвам, осъзнавайки ужасяващия живот, който съм имал през младостта си в посока на това, видите ли, да осъществя някаква мечта за театър или за кино. Тогава, през тази младост, не съм бил на ниво, като не съм бил добър човек. Отдавна не съм ходил и на изповед, така че да не говорим за това как се чувствам сега. Ти в творчеството си влизаш много в българската душа. Говорихме си много за вярата през изминалите минути. Аз малко загубих представа за времето, което ми се случва рядко в ефир, но просто мисля много за това, което казваш. Какъв човек е българина? Какъв човек? Аз мисля, че българина е кротък човек. Той не иска много, той не е алчен човек, той е скромен човек. Иска малко въздух за себе си, за душата си и за семейството си. И да не му се пречи да го има този малко въздух. Това ли искаш и ти? Въздух? Да, малко въздух и от себе си повече усилия и труд за другите. Ти някога мислял ли си за път извън България? Никога не съм те питал. Не, не съм мислил. Аз дори имах лотария, кандидатствах за зелена карта, като много млад, мисля, 94-та година, изпечелих, но я отказах и не отидох. Не знам защо. Така ли? Да. Тогава снимах и филм и си казаха ми, за какво ми е сега? Не ми трябва. И не съм си мислил за път извън България. Аз съм регионален актьор. Казвал съм го много пъти. На мен театъра и публиката и изпитанията, които тук има, са ми напълно достатъчни. А и смятам, че нашата страна по някакъв начин е наистина благословена. И това се вижда заради ужасите, които е преживяла и заради това, че все пак успява да съществува и да е в мир. Все пак ние имаме мир. Това не е никак малко. Абсолютно. Не е малко. Какво е за теб България, Марио Скопински? Този въпрос, за съжаление, аз казах отечество, но за което в момента изпитвам болка и страх. Много ми беше приятно. Благодаря. Благодаря. Успех във всички начинания. Дами и господа, аз виждам зад камерите Виктория Петрова и Юксел Кадриев, което означава, че 120 минути свършва и след малко започват новините на BTV. Благодаря, че бяхте с нас. Живи и здрави. Ще се видим точно след 7 дни. Благодаря ви.